Сега само зъбен камък ще чисти. Видях, че си дошъл последно за почистване преди 3 месеца. Добре е, че си тук, когато си усетил нуждата, а не си чакал ориентировъчния срок от 6 месеца. Почистването на плака и зъбен камък с скалер и сода е стандартна процедура за професионална орална хигиена. Тя помага за поддържане на здрави зъби и венци, предотвратяване на пародонтални заболявания и подобряване на общата орална хигиена. Скалерът е инструмент, който използва ултразвукови вибрации или механични движения за премахване на твърдите отлагания по зъбите, така нареченият зъбен камък. Високочастотните вибрации разбиват и отстраняват зъбния камък, като в същото време вода или антисептичен разтвор се впръсква, за да охлажда върха на инструмента. Методът е ефективен, безопасен и бърз. Полирането с сода или с содоструйното полиране е техника, която премахва повърхностните петна и плаката чрез струя вода, сода, бикарбонат и въздух. Тя премахва пигментации от кафе, чай, тютюн и други осветяващи храни. Освежава дъха и придава гладкост на зъбната повърхност. Комбинираната процедура осигурява по-бели, по-гладки зъби и защита от кариес и възпаления. След професионалното почистване избягвайте от светяващи храни и напитки, като кафе, вино, сокове за поне 24 часа, спазвайте редовна устна хигиена, мийте зъбите 2 пъти дневно и използвайте конец за зъби. Често пациентите смятат, че тази процедура трябва да се извършва на 6 месеца, но това е строго индивидуално. Някои пациенти натрупват плака и зъбен камък, които трябва да бъдат почиствани по-често, например на 3 месеца. Затова е добре да се вслушвате в съветите на вашия стоматолог.